Здравейте хора, аз съм Райко Райчев и днес ще играем Майнкрафт, но този път, както виждате, имам и фейскам. Да. И този път ще играем малко Майнкрафт, нямаше какво да правя. И реших да поснимам и на него. Не съм играл до вчера. И сега смятам да създам един Creative World и ми кажете дали нещо става от фейскама. Много черен се краш, ама аз не искам изобщо така да ме виждате цели. Розум ли ще така мизия курва? Така. Че не ми са... О, боже. И сега пак ще има разминаване на гласа. Майка му да иба. Piece of shit. Да и там. Да иба. Пак са... Да, хора, съжалявам, че ако пак има разминаване на гласа, просто... Много ми е добра програмата за снимане, направо няма никакво разминаване. Моля ли се, но то няма да има разминаване. Чуваш ли се, ако прикажеш? Направо. И после да искам, що съм мърда толкова се лева, мам. Рве, майка, че да има много... Много голяма вярна курва, човек. Няма стане. Да бях създал примерно в това клипче. Тейба майка му да еба. Нищо му сега. Само нищо няма много пап. Ей! Тейба мамата. Аз викам сам да го създаваме, така да видим. Виха фейскама, майка си лева. Ми харесва фейскама. Кажете отдолу в коментари. Лайк. Еми, пука вече, аз скоро снимам сигурно. Да, пак ви благодаря. Аз бях Райко Райчев. И... Чао! Какво мога да